Само на 19 км от Варна се намира Белослав, град с една наистина необичайна особеност. След изграждането на канала между Варненското и Белославското езеро, градът е разделен на две части. Връзката между тях се осъществява по начин, който няма аналог в България. Тук фериботът не е туристическа атракция, а част от ежедневието на местните хора. Белослав е единствената община в страната, в която придвижването между отделни части на града става чрез фериботен транспорт. Всеки ден фериботът превозва около 5000 пътници и около 2000 автомобила. За една година се извършват десетки хиляди курса, свързвайки двата бряга на езерото и осигурявайки безпроблемно придвижване на жителите. Тази транспортна връзка е жизнено важна за квартал Акации, който се намира северно от канала. Без ферибота, хората биха били принудени да правят дълга обиколка през Варна или Девня, удължавайки пътя си с около 35 км. Значението на ферибота за местната икономика и ежедневието на жителите е огромно. Повече от 100 курса се извършват всеки ден, а плавателните съдове почти винаги пътуват с пълен капацитет. Само на няколко крачки от ферибота е една от най-необикновените атракции в България – подводница Слава. Някога тя е плавала в дълбините на Черно море като част от българския военноморски флот, а днес дава възможност да се докоснеш до една епоха, изпълнена с тайни, напрежение и загадки. Подводница Слава е закотвена на брега на Белославския канал, съвсем близо до единствения езерен ферибот в България и единствения музей на стъклото у нас. Така само за един ден можеш да откриеш 3 от най-интересните забележителности на Белослав и да преживееш история, която оживява пред очите ти.